Скоро всички майки, бащи, всички папи, дядовци отново ще видят децата си. Не за малко, не за кратко. Скоро всички от чужбина ще се върнем и ще живеем постоянно с родителите си. Ние сме започнали да работим по въпроса да обединим всички българи в чужбина, да създадем партия, която ще смаже цялата система, която именно тази система ни изгони от България. Ние за постоянно ще ви изгоним, ще ви пратим по затворите, защото вие не заслужавате нищо добро. Какво направихте вие? Посегнахте на най-милото на майките и бащите, отнехте децата им, отгледаха семействата си без деца и ще страдате. На път сме да ви покажем откъде изгрява слънцето.